Градска пречиствателна станция за отпадъчни води и канализация на квартал Каргун ще бъдат изградени в община Ямбол. Близо 100 милиона лева ще бъдат вложени в реализирането на най-големия инфраструктурен проект на Ямбол. Финансирането е с европейски средства и се осигурява след защитения проект на общината пред оперативна програма „Околна среда“. С този проект се увенчаха с успех дългогодишните усилия на кмета Георги Славов да защити в максимална степен интересите на града. Освен изграждането на пречиствателна станция, ще се финансира довършването на канализацията на най-стария ямболски квартал, нещо, което бе непостижима цел за досегашните кметски екипи. Предстои проектиране и изграждане на пречиствателна станция за отпадъчни води в съответствие с европейските изисквания. Започва изграждане на нова и рехабилитация на съществуващата канализационна мрежа, включително главни колектори, второстепенна канализационна мрежа и сградни отклонения за отвеждане на отпадъчните води. Дъждовна канализация в южната част на квартал Каргун ще отвежда дъждовните води в река Тунджа. Ще бъдат изградени 5 канализационни помпени станции, 3 за битови и индустриални отпадъчни води и 2 за дъждовни води. Така ще се гарантира функционирането на разделна канализационна система за отвеждане на отпадъчните и дъждовните води. Строително-монтажните дейности предвиждат изграждане на битова канализационна мрежа и дъждовна канализация. Ще се извърши подмяна и реконструкция на разпределителната водопроводна мрежа по трасето на канализационната инфраструктура, както и сградните водопроводни отклонения. Тези мерки значително ще намалят загубите на вода, което ще доведе до намаляване на разходите на ВиК дружеството, повишаване качеството на услугата и поддържане на поносими тарифи за вода за населението. Рехабилитираната водопроводна мрежа ще обслужва близо 35 000 жители на Ямбол. С реализацията проекта ще постигне основната цел – пречистване на водите от целия град и довършване на толкова дълго чаканата канализация на най-стария ямболски квартал.